Здравейте, благодаря за търпението, което проявихте към нашето заседание. След 6 часа и половина заседание, съвместно с Централното оперативно бюро, председателите на областните съвети и кметовете на общини на Автентично движение за права и свободи, имам отговорността да представя пред вас декларация. Движението за права и свободи е партията с най-голяма коалиционна традиция в демократичния път на България. Приемайки преди по-малко от 3 месеца да създадем парламентарно мнозинство в 51-то Народно събрание за сформиране на редовно правителство, присъединявайки се след покана от мандатоносителя към трипартийно споразумение, ние ясно аргументирахме нашето решение. Мотивацията ни беше единствено в посока на възможността да се преустанови политическата криза на страната, да се приеме редовен бюджет като предпоставка за влизането на България в еврозоната, както и да се спре нерегламентираното влияние на политици върху независимите органи на управление и контрол, накратко да се разгради порочния модел Пеевски. Това са фактите от 16 януари 2025 година. До днешна дата имаме изпълнени единствено приетият бюджет и добър хоризонт за положителен доклад на Европейската комисия за приемането ни в еврозоната от 1 януари 2026 година. Нито обаче политическата криза, нито моделът Пеевски са на път да бъдат преустановени. Напротив, и едното и другото ескалира тревожно, поставяйки отново на изпитание търпението на българските избиратели. Движението за права и свободи в своята 35-годишна история многократно е доказвала своята държавническа философия при необходимостта от взимането на стратегически важни за страната ни политически решения, независимо от цената, която е трябвало да бъде платена във вътрешно-партиен или имиджов аспект. През миналата седмица от трибуната на Народното събрание дадохме гласност на част от нашето несъгласие по начина, по който се осъществява законодателното и оперативно управление на страната от трите партии, подписали споразумението. След днешното обсъждане на политическата ситуация в колективния орган на партията, заявяваме категорично, че настояваме пред другите партии в мнозинството стриктно да бъдат спазвани точките и клаузите в споразумението, които обуславят вземането на всяко едно управленско решение консенсусно и след съответно обсъждане. Не приемаме да се поставят на гласуване в Народното събрание предложения, които не са обсъждани в пълния формат на съвета за съвместно управление, както и при непоискана подкрепа за тях от парламентарната група на ДПС-НН. Настояваме партиите от споразумението ясно да се разграничат от подобни амбиции на фракцията на Делян Пеевски. В тази връзка и за да посрещне страната ни конвергентния доклад на Европейската комисия за влизане в еврозоната с ясно парламентарно мнозинство, изключващо от състава си санкционирани за тежка корупция председатели на партии, които и в момента се разследват от Европейската прокуратура по конкретния казус с газохранилището в Чирен, парламентарната група на Демокрация, права и свободи ДПС ще изпълни своя подписан ангажимент по споразумението до получаването на доклада. Заявяваме също така, че до тогава няма да подкрепим нито едно законодателно решение, предложено или прието с гласовете на НН. Това е възможно при положение, че всички партии от мнозинството изрично заявят предварително, че не желаят техни предложения да бъдат приемани с гласовете на тази парламентарна група. Благодаря за вниманието. Каза се да подкрепяте управлението, така ли? Както, уважаеми дами и господа, разбрахте, над 6 часа и половина дебатирахме политическата ситуация, възникналата ситуация и
подкрепата, както разбрахте от декларацията, която току-що бе представена, е с оглед на влизането на страната ни в еврозоната и хоризонта, времевата рамка е до получаването на конвергентния доклад. Но много е важно същевременно парламентарното мнозинство да заработи така, както е заложено в споразумението и предложението, което е прието. Тоест абсолютно всички решения и законодателни, и по отношение на изпълнителната власт да бъдат обсъждани. Абсолютно всички, подчертавам. И същевременно видяхте позицията ни в декларацията по отношение на модела Пеевски, разграждане на модела Пеевски. Следващото, на което бих искал специално да обърна внимание, да няма тенденциозни проверки, гонения, репресии на общински кметове, на бизнес субекти и даже и на физически лица. Мога да ви дам пример без да конкретизирам в коя област, наш младежки председател с закрита фирма, която е преустановила дейността, след като там всичко е наред, започват ревизия на физическо лице. В демократични условия не би следвало да има такъв подход и такива репресии с оглед на различни политически виждания и разбирания. Това е абсолютно недопустимо и неприемливо за нас. Това е изключителна червена линия, която няма как да бъде прекрачена от наша страна. Ако след получаване... Как ще гласувате на вота? За вота няма да подкрепим вота. Решението е с оглед отново на еврозоната, пък и мотивите, които са представени. Ние сме евроатлантическа партия с дефинитивна такава ориентация, така че там нещата са ясни. Появи се информация, че част от депутатите ви напускат. Има ли Няма такава тема, както и няма такава тема по отношение на нова партия. Позицията на господин Доган е категорична, че никой не е упълномощаван да говори за нова партия. Партията е Движение за права и свободи, автентичното ДПС, така че съдебните процедури са в ход. Ние работим в тази хипотеза. Откритие излязаха с модела Пеевски, когато Пеевски подкрепя мнозинството, в което сте. Декларацията всичко е посочено. Ние казваме по какъв начин трябва да има парламентарно мнозинство, което да посрещне влизането ни в еврозоната. Благодаря. Господин Чакъров,